Днес ще играем на топка. На маминка. Да. Да, ще играем на маминка. И така, хора, извиняваме се, че има много слънце. Може да се вижда малко тъмно, но така е. Да. Започваме да играем маминка. Първо. Първо ще играем на маминка. Да. И после трябва да оставим тази топка ето там. Хора, може да не се чуваме, защото сме надалеч. И за това ще викаме. Да. Сега посветата. Давай, назад. До края назад там. Така, хора, казвам старт, когато започваме да бягаме. И старт! Така, хора, отново започваме. Така, хора, аз една минутка се изпотих. Какво да правя? Това е мача. И започваме от начало. Чуваме ли се? Защото може тук. Да не се чуваме? Да. Аз мога бройки, хора. Сега ще ви покажа. Буквално за 2 минути се изпотих. Ето. Ето бройките, хора. Чакайте. Сега ето почвам. Не стана, хора. Ето. Пак не стана. Брат ми не може да прави бройки. Ето, все пак иска да направи. Аз един път направих 2 бройки. Не, хора, много сме близко. Чакайте да се отдалеча. Не става, бе, хора. Хора, не става. Но нищо. Отново започваме с мамин. Хора, отново започваме. И да, ето го и брат ми. Здрасти. Който се появи от някъде. Да. И започваме отново да се мамим. Добре, хора, сега ще играем на глоби. Да. Първо. Имаме 3 удара. Хора, имаме 3 удара. Да. Брат, къде има да караме? Не знам. Връщаме се, когато брат ми вземе топката.
Така, хора, брат ми взе топката. Два удара. Да, имам аз. Брат, леко. Добре. Отново вкарах. Имаш още един. Гол! Последен удар. Леко, брат. Отново вкарах. Връщаме се, когато брат ми отново вземе топката и е мой ред. Здрасти, хора. Така, сега брат ми бие. 3 удара има. И той. Да. 3-3. Сега, ако му вкарам гол, хора, не знам. Не знам дали ще му вкарам гол, но ще видим. Спасия, хора. Какво да правим? Пак я спасия. Той даже не вкара. И хора, чао от нас. Чао! Абонирайте се канала с камбанка. Оставете лайк, ако това видео ви е харесало и чао! Хора, вижте колко съм изпотен само. Хора, вижте мен. Вижте какво стана. Да. Вижте и от другата страна. Чак, блузата ми е потна. Хора, и врата ми е потен. Вижте само. Отзад вратът ми е потен ли? Не, тук. Отпред. Брат. Брат, хора. Брат, покажи ме на врата. Само гледайте какво става. Хора. Да! Здрасти! Моля, хора! И вижте ръката ми, когато пазех. Направо се метнах. Може ли само да ме снимаш как... Ето тук съм изпотен. Ето вижте, хора. Как тече. Виждате ли? Може ли да ме снимаш? Здрасти! Здрасти. Ето, снимай ме. Ето, хора. Ето. И от тук започва да тече. Чао, хора. Вижте. Целите сме червени. Даже дори